Господин Председател, много Ви моля за прегласуване, като още един път искам да обясните на народните представители по кой доклад какво гласуваме, за да стане ясно къде сме, защо сме, тъй като от тези спорове, които водихме досега, от този начин на правене на доклади с допълнителни странички и отскачане от един на друг, загубихме ориентация и затова Ви моля още един път, нека да прегласуваме, но да знаем какво и Вие да обясните, ако не можете Вие, поне господин Кирилов да го направи. Благодаря Ви. Благодаря Ви, уважаеми господин Ерменков.